Косата ми е суха само за 5 минути, а тази третирана коса искам да ви кажа, че страшно много време ми отнема по принцип, за да я изсуша. Ето е резултата. Самата коса стои добре, не е електризирана, което също е много важно за мен. Като тук имаме настройки, имаме топла и студена струя. Следователно ето е студената, тук е топлата на 3 настройки. Обаче първо трябва да го пуснем. Супер е! Невероятен подарък. Ето, пак показвам. Имаме 3 настройки за скорост, плюс 3 топлинни настройки и бутон за студена струя. Като получавате и ето тази приставка, която е за обем. Както виждате, в началото аз се сложих от нея, за да не ми е зализа на косата. Ето я и в момента. Косата ми се нуждае само от малко стресване. И пак ви казвам, 5 минути. И имате прическа. Купи! Това е твоят подарък. Ти заслужаваш.